Спиш, храни се разумно, опитваш да се движиш, спазваш определени неща, които смяташ, че ги правиш правилно и пак си уморена. Не малко уморена. Уморена си някак си надълбоко. Сутринта ставаш и вече си изтощена. Пиеш кафе, което помага за няколко часа и след това пак същото. Ако се припозна, остани, защото днес ще говорим за всичко това. Не за липса на воля, не и за мързел, а за нещо много по-дълбоко. Първо, нека да уточня нещо много важно. Умората, за която говоря, не е умора от физическо усилие. Не е умора, която може да изчезне след като се наспиш или полегнеш на диванчето. Всъщност, то пък и съня колко е качествен в днешно време. Тази умора е различна. Тя е постоянна и някакси много надълбоко. Модерната медицина често казва, изследванията са наред, всичко е в норма. Обаче ти, когато излезеш от кабинета, твоето усещане е съвсем различно. Тялото не се уморява без причина. То винаги ти казва нещо, то ти дава сигнал и ако можеш да го разчиташ, просто ще ти бъде по-леко. В източната философия умората не е диагноза, тя е съобщение, тя е сигнал на тялото. И най-често този сигнал идва от три места. Първо, нашия черен дроб. Черният дроб какво прави? Той отработва абсолютно всичко. Храната, която ние консумираме всеки ден, хормоните, емоциите, стреса, замърсяванията. Ако с всичко това ние сме го натоварили, ако той е много претоварен, той реално не може да говори, той започва да вика за помощ. Той подава сигнал с умора, с раздразнителност, която отначало със сигурност е малко по-лека и след това се натрупва във времето. Сутрин, когато се събудиш, може да има тежест в очите. Тоест, сигналите, които подава черния дроб са много. И пролета е времето на интензивна работа на черния дроб. И ако ти си влязла в пролета с претоварен даже черен дроб, още от зимата, тогава на тялото му е трудно. То, така да кажа, се бори на два фронта. Това изисква повече усилие на черния дроб, а оттам му трябва повече енергия и оттам се засилва това изтощение. И затова човек се чувства толкова уморен. Втория сигнал идва от бъбреците. Бъбреците, това е резервуара на нашата жизнена енергия. Те пазят твоя дълбок ресурс. И когато човек живее в непрекъснат стрес, когато живее в постоянна активна дейност, когато живее без почивка, без да поставя някакви граници за себе си, нормалните граници, ти черпиш от този резервуар и естествено енергията там намалява. Тази умора не може да се лекува със сън. Напротив, за да може човек да е в кондиция, той черпи точно от този резервуар. Той черпи от своята собствена жизнена сила. И трето, това е нарушения ритъм. Помниш ли, в миналото видео говорихме за органичния часовник, който е във всеки един от нас. Когато живееш дълго време извън този свой биологичен ритъм, този свой биологичен часовник, лягаш си след полунощ, храниш се точно когато тялото трябва да преработи храната и да закусваш движение, винаги постоянно си на педал, тогава тялото всъщност иска почивка. И за да може да се справи с всичките тези неща, то започва да харчи двойно повече енергия. Какво пропускаме всъщност да правим през пролета? Това е най-мощното време на детоксикация. Но аз пак съм против, когато много хора още в началото на пролета навлизат в една крайна детоксикация. Тогава организма започва да страда, тъй като цяла зима е бил в едно по-тромово състояние, бил е по-свит, по-стегнат, по-е натрупвал и когато ние му дадем всичко това газ, да изхвърли всички токсини и така нататък, това не е добре. Това е огромен стрес за тялото и нещата се влошават още повече. Пролета наистина изисква детоксикация, обаче малко по-нежно, по-разумно и по-етапно. Енергията в нас започва, енергията на черния дроб, енергията през пролета
започва тя как се движи. Тя наистина изкарва всичко отдолу нагоре. Когато има нещо, което по естествен начин то излиза. И ние просто само трябва да комуникираме много хубаво с тялото, за да разберем какво точно трябва да отработим, откъде да започнем. Пролетта те изтощава именно поради тази причина, защото за да се справи с всички тези неща, които всичко излиза на куп, ами ако ние също дадем едно на макс на тялото и той спада в един много по-силен стрес и реално изтощението се засилва още повече. Тялото иска да се почисти, защото това е нормалната му функция през пролета. Но то не изисква такива фрапиращи действия и всичко да бъде на всяка цена. Просто му е нужно всичко да се случва по-плавно и по-леко. През пролета казваме, че всичко се ражда всичко цъфти, расте наново. И вместо ние да сме изпълнени с енергия, в повечето случаи човек се чувства изтощен. Именно това е причината. Хубаво е да не допускаме едно допълнително натоварване на нашето тяло, за да не изпада в още по-голям стрес. Това не бива да го разглеждаме, че това е слабост на тялото. Просто да погледнем от страна на това, че е нарушен ритъма в нашето тяло. И е важно да открием, да намерим този вътрешен ритъм. Плавно, стъпка по стъпка. И както обичам да казвам, тялото наистина знае какво предстои и дава сигнали. Дава знаци, които подсказват какво да направи, как да му помогнем. Например, всеки един орган си има своите 2 часа активни. Когато говоря за пролет, аз засягам целият интервал, в който влизат жлъчката и черния дроб. И това е от 23 часа до 1 работи жлъчката, а от 1 до 3 работи черния дроб. Черен дроб и жлъчка, те работят заедно. Те работят в много добра комбинация. Ако се събуждаш между 1 и 3, тогава работи черния дроб усилено, активно. Черният дроб ти дава сигнал. Той казва: ехо, аз съм изтощен и искам малко помощ. Нещо се случва. Погледни какво, как, къде сгреши. Ако сутринта имаш горчив вкус в устата или пък тежест в очите, това означава, че жлъчката е натоварена и трябва да обърнем внимание на нея. Ако се чувстваш емоционално на ръба, има раздразнение без явна причина. Ако си нетърпелива, ама много нетърпелива, ако си на ръба да заплачеш от най-малкото нещо. Причината, че в теб дървото, стихията дърво ти казва, че иска дървото да порасте нагоре, да израсте, но има нещо, което го е блокирало и не му позволява да се покаже. Тялото ти, твоето тяло, моето тяло, нашите тела не са против нас. Ако ние се научим да ги слушаме, тогава ще ни е много по-леко. И това го казвам от личен опит. Аз ти благодаря, че и днес беше с мен. И до скоро!